Да, Николай Костов със сигурност има какво да каже за този матч. Господин Костов, хубав подарък по повод 104 годишнината от създаването на Ботев. Върви ви срещу Черно море, ще ви върна назад. Дебютирахте с победа 2 на 1 във Варна, сега 3 на 1. Коментара ви за двобоя. Коментара ми за двобоя е, че нашите играчи се представяха доста добре. И аз съм много доволен от това, че въпреки кадровите проблеми, които имахме, не се наруши баланса на отбора в двете фази на игра. И тъй като поддържахме така добро темпо през целия матч, мисля, че отбора показа и добро физическо поведение. И спечелих, мисля, напълно заслужено, за което поздравявам въобще Ботев и футболистите на Ботев. Наистина, присъединявам се към думите ви, че победата е заслужена. Много хитър ход от ваша страна с включването на Филип Филипов като централен защитник. Според вас, това ли бе изненадата в срещата за Черно море? Защото знаем, че не е привичен пост за Филипов да играе там. Аз не мисля, че това е изненада за Черно море. Първо беше изненада за мен, че Филипов толкова добре игра на тази позиция. Той е опитен играч, въпреки че не е постоянно в основния състав и съм много доволен от неговото участие до днешния матч. Няколко думи за цялостното представяне на отбора, най-вече за тези млади момчета, две от които дебютираха днес. Еми аз не искам да има странични емоции. Естествено, ние сме щастливи, тъй като налагаме някаква така линия, следваме някаква линия така, вземаме си поуки от всички матчове, следим развитието на всички млади играчи, даваме им възможност да се заявят. Дано те да осъзнават това, което се прави от клуба за тях и наистина да вървят добре. Поема ли Ботев по този път с налагане на собствени кадри? Връща ли се към корените си? Еми това е стратегията на Ботев. Това е стратегията. Иначе трябва да кажем още нещо със сигурност. През второто полувреме надиграхте Черно море, докато първото може би бе равностойно. Споделяте ли подобно мнение? Първо искам да кажа, че Черно море е много добър отбор. Има много добри класни футболисти. Ние наистина се надигравахме с тях. Както видяхте, имахме добри възможности да играем футбол с Черно море. И също искам да поздравя отбора на Черно море, тъй като те също допренесаха за добрия футбол с това, че подаваха топката чрез полузащитниците. Именно там стана надиграването в днешния матч. Сега предстои почивка за Ботев Пловдив, след това прекъсване за националните отбори. Ще играете Чаак в началото на април. Как ще компенсирате липсата на официални матчове? Това е важен въпрос. Имаме почивка. Футболистите получават 3-дневна почивка, след което се събираме и започваме да тренираме, да се готвим по нашата програма. И последно, доколкото съм запознат, има хора с изтичащи договори в Ботев футболисти, не са малко. Започнахте ли вече разговори за това, кои ще останат, кои не? Да, голямо количество играчи има, които са с неподписани договори за следващия сезон. Аз не мисля, че някои от тия играчи ще искат да се изявяват в други отбори, тъй като Ботев е техния отбор и всеки е предан към Ботев, и както и Ботев, ръководството на Ботев е предано към своите играчи. Просто се забавят нещата, не искам да коментирам причината. Забавят се нещата, обяснение на всички футболисти, запазваме спокойствие доколкото можем. Мисля, че в най-скоро време ще подпишат абсолютно всички играчи договори, които добре заслужават, естествено. Желая ви успех, всичко добро. Това беше мнението на Николай Костов, треньора на Ботев Пловдив.